Здравейте, хора! Кажете здравейте! О! Чакай, аз как снимам? Тя тече. Има изцелете. Вземи колата. Това е Маринчето, това е Герто. Минахме границата и ще се включа по-късно. Чувай. Аз няма пия, че ще се издревам със сигурност. Това ще бъде много забавно. Човек, аз на баба не успях да напия, защото Да, между другото, даже по-скоро ме правите черка. Чакай, мазна да си напи. Аз по принцип, като пия, въобще не съм пияна човек, обаче ми става много лошо и тръгвам да повръщам. Мене много ме заболя корема, викам, въобще няма пия повече. Аз се напих само на нейния бал, обаче за хубаво и не го усещаш. Да, тя радите вика. Някой момиче ключи да псъваме. Да, тя радите вика. Да знаеш, ако е такова, че трябва помня да нещо нали казва и няма проблеми. Това съм трезва на всеки. Не, но между другото... Ма не изглеждаше между другото. Не изглеждаше, тя просто ми казва. Аз имам някаква граница подсъзнателно, която слагам вече като усещаш, че нещата да почват към повръщане. Никога не съм повръщана. И просто спирам. Това е пък обратно, за да ми повръщам, че мога да изпочвам въобще. Има пъти, в които въобще не съм била пияна. И пак повръщам. Добре. Чакай друго. Останаха борбенките. Мисля ли, ги сме включва шах много бързо да спихнат. Да. Мама вика, ще ви завиш тук. Еми да. Хора, пристигнахме. Вижте комплекса. Ето. Аз сега разглеждаме, защото ще разгледаме след колко след 3 часа. Какво? Ще цопнеш басейна. Няма. Има хеликоптер. След това ще ходим да ядем. Сложиха ни някакви гнусни сини гривни, които са отвратително грозни. Ама тя ще ми падне от ръката. Малко складна. То са май са правиш на утре. То беше обясняваш на задни. Не, Янка обясняваш. Бъбълчи, много алкохол. Бъбълчи. Да, някакви глупости въобще. Сега знам, че не минам на 19, ще няма чака от 15. Хора, седнахме да пием малко тук, докато чакаме. И те олигофрени отзаде. Не спират да Искам само те се чуват. Само те се чуват. Какво трябва да... Не знам. Никой не знаем. Те не знаем. Да. Айде да бъде олигофрени, честно. Знаете ли какво е цялото нещо? Спечели са бутилка водка, бутилка уиски, защото са играли на дарт. Тъпите мъжи. Пеят стари дядо в момента. А ние си много инклюзив и всичко е безплатно. Да, само да вметнем. Хора, апдейта от след 2 секунди, така. Някой да разкаже защото аз. Пълен жок, знаеш. Спечелиха тези малумци 2 бутилки и почнаха да крещят като изроди. И решиха, че най-доброто решение е не да изпият бутилките, а да щупят една бутилка в земята с всичка сила, при което едно стъкло фърчи и поряза една жена по кръка. Така, Барма научила сега в луба. Бармана е бесен, ама бесен. Ние не сме настанени. Да, ние още не сме в хотела. Ами... Чакаме да видим какво ще се случи. Здравейте хора, в гол количката сме. Отиваме. Абсолютно. Обеги хора. Я вижте камерата. Вижте камерата. Ео. Чакай, аз ще снимам ти направиш. Ще пътуваме. А телефона ми? Не, той ги държи. Гери, ще те убия. Ще убия, ако трябва да слизам пак додолу. Не, може. Юху! Хора, вижте ми косата. Вали жестоко.
Ние сме като... Не искам куфарите. Марина, помага да снимай Молбито. Говори ми на български, да че не те представам. Не ще си го изкажи. Защо имам? Защо има пръскачки при положение, че вали от сутринта? Това е огромно, бе, хора. Мале, вижте колко стаи има хора. Видяхте ли табелите? Човек ще падна. Хора, качихме се носят ни куфари. Какво е това? Искам да попитам какво е това, какво се случва. Отиваме тук в някакви къщички, които са Три хора питат ме къде е те. Не съм. Падаме. Влог апдейт. Вече сме оправени и отиваме, в момента се разхождаме на крайбрежната алея, река. Така изглежда. Между другото, знаете ли, че аз преди 2 години също имам влог от Турция? Да. Ама не съм го обработила, не съм го качвала, нищо съм правила. Аз май няма. Ето я плащата на чаната на Ерсен Оранж. Сега си търсим. Те си търсят чапанки. Райто скупи от някои от тези магазини чаната на сестра и миналия път май. Плащна капело искам аз, плащна чан. Аз искам злато. И татуировка. Добре. Някакъв измислен магазин за бишута и тия изключоса, искам бревнички. Да. Добре, хора, това беше от мен. Сега ще правим втори влог, така че ще се включим после. Чао! В автобуса сме. Прибираме се вече. Да. Купихме това са само манджи между. Да, и това си взех лутун. Аз купих чанчика, много съм доволна. Да. И гривничка. Много се забавляваше да се пазари реално. Това беше цялото нещо. Да, мисля, че трябва да се събради, защото аз не съм съзнавам колко пари давам, просто защото ми е забавно да се пазари. Герито накрая ще изхарчи 1000 лева за букулци, защото е забавно. Да, примерно. Примерно. Но сега, тук май да. Не беше. Ето хора, това е анбоксинг на турбата. Какво сме купили? Те Не са отмъжнати да крадени, защото сме много избудох безплатно, най-доброто. Като е... Ама не, наистина е много хубава Айрана и ние изкрадахме. Чакай да го сложа така, че... Така ще се виждаш ли? Да. Предполагам. Имаме 6 Айрана, които че сега Чакай. пойдем. Гери, Имаме покажи си къпа чантата. за баня, която беше 35 лири, каквото и да знаеш това. Лев нещо. 2-30 тая. Имаме така, почнем първо с по-нормалните неща. Взех си розов ледвуш, много искам да го пробвам и тук е лев и нещо, пък не 4 лева. Представям пари. Сега, рафъл с кетчуп, който има различен вкус от този в България. Давай, показвай. Джапанки! Джапанки, аз това търсех за 5 лева. Много са моите са. Сега си го прегласа. Джапанки за 5 лева, много сме доволни. Не сме ги пробвали още, ама тя не е. Кафе. Кафе за 50 стотинки. Хора, дубайски шоколад. За първ път ще пробвам дубайски шоколад. Ето. А това какво е? Това е За някакви нещо. лайна вземах. Нещо. Просто го видяхме Баклава. Това, което е. С кисели краставички. Много искам да го пробвам. Да спрете И да, за сега е това. И след малко ще пробваме всичко и ще дадем рейтинг. Хора, сега пием. Ето вид, аз не съм лесбияна. Ето е масата. Аз не съм. Да, лъжи. Не се вижда много, но ще оставя сигурно някъде снимки колко коктейла има на масата. На 20 са. И така, слушаме музика. Да, слушаме музика и след малко ще ходим на автор парти в стаята. Здравейте, хора! Ние сме на лодката и правим парти. Въобще няма какво да ви кажа. Ей, там са... Да, ей, там са Меге. И така, общо взето, това е.
така в момента лепим бележка на турски, написана на вратата, в която се казва, че молим, учтиво молим да ни се носят на всеки 2 часа по 3 ряна тук на вратата, за да си ги посрещаме. Чакай да ме снимам. Стаите са неоправени и влизаме. И виждаме, че има вода на реденя, пък ни бяхме изпили всичко. Да. А пък нали бяхме оставили бележка навън за иряните. И викаме, едва ли са оставили. Хора, той е пълен. Не беше така. Той е пълнен, те са го препълнили. Бах си гочените. Наистина. Значи можем да си поискаме утре днеска нещо друго. Това работи. Опа. Сори. Хайст. Сега ще пробваме различни Елана тука. писточи, Добре, добре. които сме си купили от Така, да почнем. Значи ние по принцип това вече го пробваме. Да, дубайски шоколад. Добре, да. Колко горе? Аз горе идвам 7 от 10. Дайте Аз това. 8. Много е сладък хора. Тадиле, не знам какво. Нещо сладко. Не думай. Да, иде. Бяло е. И това фаня. Гризда. Много е странно, като го гледаш. Не е лошо. Да. Добре. 6 10 6 не Малко знае. вкусна бомбони мерси с лешник. Да. Аз дам 6 също. Аз 7. 6 по нещо такова, да. Не е следващо. Следващото е пробваме тя за пиене. Айде. Пробваме просто това. Да. Това е с... Това ще го пробваме накрая. Да. Айде, отваря се. Това са на цигарките розово. Аз бях много щастлива. Ще се получа. Не реагирай. Така. Пикняе. Не знам. Не е студено бе хора. Не знам. Беше в хладилника до сега. Не е лошо, сладко е, обаче Вътре много не е си- парфюмирано. Много. Степче, се напиш Много е степче. парфюмирано, да, не изкусвам такъв фейк. Следващото. Това е с кокоса, което струваше 80 стотинки. 80 лири, не знам колко наши стотинки са. Не бе, 80 лири е много. Не, 80 стотинки вие нали го изчислявахте в магазина, слушай. Или 8 стотинки. Това да неща. Много ефтино беше. Това трябва да е като балмата. Но далече от балмата. Шоколада е гаден. Ужасно. Харесва. Но става заедно. Тук заедно хора става. Кокосовото вътре не е лошо, но шоколада е гаден. Харесва на мен. Идва Аз някаква давам 4. вафла на марката Улкер. Много хубава марка за вафла. Пресете ги знаем. Аз не знам. Много да не много вкусно. Но вкусна. Тя Вафла ще троя. черен шоколад. Харесва мен. 9 от 10. Да, тази е добра. Да, и аз давам 9 от 10 ще давам. Аз давам 2. Тя не обича вафли. Сега това. нещо. Мисля, че трябва да подобрява баклава. Така се казва неща. Ти ми набута вафла с черен шоколад, не че ми ти вафла с черен шоколад, така че ще пробваш. Прича на баница, хора. Това е бутен тесто Прича на и няма пълниш. Има, просто не се стигнал до него. То няма вкус на абсолютно нищо. Ето всичко изпълнение само. Не е лошо, между прочим. Изненадващо не е лошо. Няма вкус на нищо. Буквално. Не малко пистачо крема има. Не. Два. Не е лошо, просто няма вкус на нищо. А сега гнусчата. Май, зверче е гадно хора. Не са 6 зверски гадно. Също като с хибискуса, само че с Кисело. кисели красавиш. Какво е на цвят? Не знам, не виждам. Не кисело къде се да се вижда. Не искам да го пробвам. Майко, как моля да помириш, го моля. Тя мрази кисели краставици, хора. Тя не обича въобще.
Винаги ми ги отделя аз да ги ям. Аз не мога. Това е спор. Не, моля те, пробай го. Не, моля да го пробай го. Пробай го обаче. Пробай го. Не са запушени са гери. Пробай. Хилпе! Хора, наистина има вкусна водата от киселите краставици, просто е леко газирано. Вкусно има, бе! Отвратително е на ферментирала кисела краставица. Моля се, не го пи! Само водата от киселите краставици е по-хубава. Това наистина е гадничко. Минус 110. Аз му дам 2. Гергана мисля, че няма нужда да го рейдвам. Това беше най-гадното нещо, което съм пробвала ever. Много е гадно, не съм много гадно. Отврат. Ние това ще го оставим. Искам да някой да го пробва. Ще го оставим, той не трябва да го пробва. Май това беше всичко. Да. Чао, хора. Беше отвратително. Никога не го правете. Се видим после. Чуваме се къпем и се лягаме. Хора, отиваме на дискотека. Пием си. Аз се виждам много зле в момента. Виркана е. Да. Аз съм на водичка от една пиянка. Айде, после ще се включим. Здравейте, хора. Ден не знам кой. Ден 3, 4, 5, не знам. Вече ми са го бедните. Отиваме на басейн. И след това на плащ. И вечерта сме на сафари. И така. Чао! Добро утро от 7:30 на пристанището сме в Мармарис. Отиваме в Родос. 16 човека сме, после ще ви покажа останалите. Така ни изглеждат и билетите. Кажи здрасти. Не мога да говоря. Иво го боли зверски гърлото, мен също. Малко се разболяхме, но нищо. В този случай ме боли гърлото, си нямаме глас. Супер! Днеска ще си помълчиш. И така. Седам. После ще включим пак. Вече сме на гръцка земя. Уф, полата ми! На гръцка земя сме. И сега ще се разхождаме. Хора, взехме си сувенири, но ще си вземаме още. Сега слизаме към плажа, който нямам представа къде е. Но да, просто се включвам да ви кажа това. И сме изключително впечатлени. Супер много ни харесва. Бих останала следващите дни тук. Да. Да. Ехо, приятели! Прибираме се, т.е. отиваме към фериботчето, което много мазно ни излагаха, че ще пътуваме 45 минути. Пътувахме час и половина, но както и да е, елате да се снимаме. И така, ето е гледката, видяхме Гърция, беше много яко. Давам 10 от 10. И така, ще се включим по-късно.
Хора! Отиваме на бар и ще се напиваме за поред. Добро утро, хора! Будя се от най-тежкия махмурук. Не, просто да... Много зле се чувствам. Райто нищо не е по-смъщи. Наистина ли? Да. Ой. Набутаха. Добре. И сега отиваме... Апел. Да. Отиваме... Да си ходим. Отиваме в автобуса, хора. Стискайте им палци, да всичко да наречи да не повръщам. Чао! Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't trying to tell you what to do, but try to play it cool. Really, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood?